Sen? Sen? Смерть, ти няма и да влезеш в водата. Сана. Тя вече беше. Не можах да я снимам тогава. Сега я карам пак да... А, ето друг влезе. В басейна. Сана. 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 Хайде влез в водата. Влез, влез, влез. Сана, Сана. Хайде скача вътре. Вътре, вътре. Сана. Хайде вътре. Браво. Хайде. Хайде му. Сана. Хайде влез вътре. Браво. Точно така. Браво, куче. Браво. Имаш три басейна тук, да? Браво. Браво. Хайде. Хайде. Всекидневната разходка. Опа. Оп. Браво на кучетата, браво, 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 браво. Хайде, маймуни. Хайде, маймуни. Хайде, Смарти. Какво намерихте ви? Костенурка ли? Костенурка? Здрасти, костенурчите. Ей, няма да те... Чакай, чакай, Карина. Чакай, Карина. Чакай, снимам костенурката. Няма да те закачам, костенурки. Ти ще се минеш по пътя. Казахте ли здрасти на костенурката? Браво, Смарти! Браво, моята момченце! Браво! Много красива борова гора, изкуствено засаждана едно време. Обаче сега е толкова въздуха приятен, свеж и в жегите е сянка. Обаче, за съжаление, вече започнаха да я режат. Тук е горяла някога, и то няколко пъти, не веднъж. В различните си части.
се е някакъв пожар, се запалва най-вероятно от хора. Тук е на места въздуха, както аз го наричам, вкусен. На места. След малко ще стигнем до сечището. Стигнахме до сечището. Явно са частни имоти и съответно гледат да се възползват, доколкото могат, от това, което им е реституирано. Направо гробище. Даже не гробище, ми поле сражение. Така го възприемам и така го чувствам. Все едно труповете е така, както са ги съсекли, са останали. Съответно, надали някой ще залеси. Толкова труд са положили едно време, само като си помисля, аз ходих веднъж да залесявам. Бяхме много народ и никак не беше лесно. Колко труд са полагали едно време да залесяват, а сега е така с лека ръка унищожаваме. Тъжно е, но трябва да приемам реалността, за мое съжаление. Не знам какво друго мога да направя. Хората няма да се наситим на нищо. Никога няма да ни е достатъчно, каквото и да притежаваме. Тук може да има опейки, не знам, някакви беседки или не знам какво са правили. Обаче сега, ето, дърветата са отсечени. Дали ще строят? Може да строят. И съответно букуци. Погледни, майко, мила, те са секли тук в дерето дърветата. Ужас. И букуците да я покажа. Кошмар. Направо ми се реве. Явно тук ще строят. Предполагам. Не се настроиха. Понякога ходихме там. Има пътечка, която излиза на пътя, прекусява го. Обаче е продължаваше нататък още, но вече там част е имот, оградено. Като гледам, вода са прокарали като чели и ще строят. Най-вероятно. Бойно поле, поле сражение. Но реалността е такава. Единственото, което може да направим, е да приемаме нещата и да нямаме очаквания за нищо. Опитвам се,
Не знам доколко успявам. Защото твърдят, че всеки човек твори своята реалност. И колкото повече емоции влага в една или друга посока, толкова нещата не се подреждат. А когато приемаме и нямаме очаквания, казват, че създаваме по-добър свят за себе си. Вече ще се опитвам да приемам и боклуците, и разрухата, без да имам емоция като тъга, скръб и отчаяние. И без да имам очаквания, че това нещо някога ще приключи. И без това нямам друг избор. Само ще се радвам, доколкото все още има гора, че имам възможността да се разхождам в такава, да дишам вкусния въздух и да ходя на море от време на време. Това е. Те, че виждате колко е красиво, когато все пак има зеленина, природа, дървета, костенурки, птички. На времето преди около 15 години тук видях сърничка. Вероятно има и лисици. Може да има и зайци, ако не сме ги прогонили. Сега ще покажа и множеството места за огън. И съответно, винаги когато се пали огън, в района остават боклуци. Аз лично не одобрявам палене на огън в природата, защото не сме умрели от глад, че да отидем в природата да запалим огън и да си печем разни храни, меса, каквото и да е там, каквото се еде. Няма нужда да го правим, защото може да стане пожар, колко пъти сме гасили тлеещи такива огньове. И остават боклуци. Съответно и дървата за огъня, хайде, ако са такива изсечени от някой друг, добре, но някой път секат живи дървета или храсти. Така, има множество такива места за огън. Обаче има и пейчици, има и беседка, край която днеска малко поразчиствал някой. Но обикновено става някакъв ужасен кошмар от боклуци. Сана, бери, елате тук да видим другия огън. Хайде. Тези са само някои. По пътя има наистина множество такива. Много, много, много. Там се вижда морето. Тук не знам какво се опитвали да правят. Са се затрупали огъня, обаче съответно течени слънчогледови сенки са ни оставили за спомен опаковка. А морето е там, слято с небето.